Това ден продължава, уважаеми зрители, продължава и разследването на катастрофата с мигранти в София миналата вечер. До инцидента, припомням ви, се стигна след гонка с полицията, след като автомобил с румънска регистрация е отказал да спре за полицейска проверка. По време на гонката колата се удря в друг автомобил. В колата с чужда регистрация се превозвали 11 мигранти. По неофициална информация, чужденците са сирийци. Има пострадали две жени, доколкото чета информацията и имаме от вчера. Едната на 55 години, която е пътувала в ударения автомобил, настанена е с травма на главата в окръжна болница, а жена от колата с мигрантите е с паник атака. Такава е информацията, просто с която разполагаме. Имаме гости по темата, защото за пореден път си говорим за мигранти в сърцевината на държавата ни. Бившият заместник министър на вътрешните работи Филип Гунев и Тихомир Безлов, експерт по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията. Господа, здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Не се радвам, че за пореден път правим един разговор, образно казано, дежавю. И то много наскоро пак си говорихме за мигрантите, покрай изявлението на вътрешният вече бивш министър Калин Стоянов за това, че е овладян мигрантския натиск и го посочи като добра свършена от него и неговия екип работа. Ще ми кажете дали е така, но как се озоваваме в ситуация, в която отново полицаи гонят автомобил с мигранти и те са се озовали на практика наистина вътре в страната. Не са някъде по границите, те са вътре. Схемата с каналджийството очевидно работи. Господин Гунев. Аз не мисля, че това ще приключи, това ще продължи. И не знам, не бива да се изненадваме, ако се случва и в бъдеще, тъй като границата няма как да бъде запечатана. Винаги ще има хора, които ще преминават. Пък дори и тези, които са кандидатствали, вече са влезли и са кандидатствали за бежански статут, ако те всичките в крайна сметка напускат отново нелегално по един или друг начин, тъй че мрежите ще продължат да работят и затова този тип гледки и гонки няма как да се отървем от тях. Те са част от схемата и въобще от начина за трафик на мигранти. Трябва ли да имаме такова примирение или в крайна сметка можем да направим опит с някакви конкретни по-задълбочени мерки, не знам и аз какво, в крайна сметка да намалим, да минимизираме подобни ситуации? Това се чудя. Така от миналата година имаме сериозен спад и мерките вървят, нали? Но те ще отнемат време. Мерките, която в момента е най-сериозната, е до изграждането на интегрираната система по границата. Една трета от границата ни няма такава интегрирана система, сигнално-охранителна система. Това ще ви попитам какво значи интегрирана система. Това е сигнално-охранителна система с камери, с сензори, да. Така че някой като премине да могат да го засекат и да го проследят. Проблема очевидно не е само по границата. Тези хора стигат до сърцевината на държавата. Те през минават през границата, ама някой ги кара, товари ги в автомобили и така нататък. Има много неща. Не припомням и случая Лукорско, прощавайте. Има много неща, които вероятно трябва да се направят. Примерно един от проблемите е статута на беженските центрове. И те продължават с абсолютно отворен тип. Нали? Обикновено ето тези, които ще бъдат заловени вчера. Да. Тези на практика 10, защото те броят и шофьора, като и да. Но не знам дали видяхте нали, обикновена кола, нали, която... Румънска регистрация. Да, но нали, вътре да съберете 11 човека. Трудно ми е да си го представя, но очевидно има как. Атаката от това съм. Да, но факт е, нали, че и това не е някакъв единичен случай. Сега една от нещата, които направих според мен е разумно МВР. 22-а година, ако си спомняте, имаше полицаи, които бяха убити. С един автобус, пълен с мигранти в Бургас. Да, не само. Имаше в София на околовръстното отново обърнат. Имаше застрелян на границата. Нали... Тогава, нали, едно от нещата, които бе разумно, че престанаха да ги гонят вътре в градовете. Защото, нали, това е действително много рисково. Сега, както виждате, извън градовете се случва. Един от проблемите, който тогава и до момента не е решен, те е лентите за спукване на гуми. Нали, така и не ги въведоха. Аргументът беше, че са рискови. Нали, ако говорите с експерти, те не са рискови, просто няма тренировка полицаите да ги използват както трябва. Но нали, това, което безспорно се случи, че имате, сравнявайки с миналата година, в момента на половината
мигранти незаконни, които са регистрирани в страната на изход, на вход, вътре в страната. И ако се сравните, примерно, с Гърция, нали, в Гърция имате ръст, т.е. имате някъде 34-5 хиляди. На мигрантски натиск. Да, в момента България са 6500, да сравните разлика. Голяма е разликата, да. Не можем 22-ра да бяхме с еднакви показатели с Гърция. Тоест, очевидно... Има напредък. Има развитие. Сега, вероятно, нали, коментирайки интегрираната система, оградата, тя не върши работа, тя е целта да забави там с 10 минути мигрантите, докато срежат оградата, качат се през нея и така нататък. Ако нямате, да, ако нямате камери, дронове и така нататък, добре, няма смисъл. Добре, какво правим обаче с този другия проблем? Автомобили пълни с мигранти вече във вътрешността на страната. Работи ли се достатъчно в посока на преустановяване на схемите по каналджийство? И това всъщност е въпросът, който трябва да се задава публично всеки път, когато идваме. Имаме такъв инцидент, тъй като... Ето, едно... Не, не, на ръководството на... Почти всеки гранична, път го задавам на хора като вас. На ръководството, да, на гранична полиция, не, не. Когато има такива случаи, да знаем каква част от случаите са в резултат на... Те ги залавят или ги преследват в резултат на оперативни действия, а не просто случайна проверка. И това, което, нали... Така ръководството твърди, че много повече тази година са случаите на залавения, които са в резултат от оперативна работа. Тоест, те не случайно са минали и са ги заловили, а че да. В резултат на някакво разследване. И това се отбелязва като някаква така подобрение. Това другите мерки, които, нали, те ще отнемат години, е увеличаването на щата на гранична полиция. Те отпуснаха тези 1200 души, само че ти, за да обучиш, да назначиш и да обучиш 1200 души в МВР, отнема 2-3 години. Резултата е дългосрочен, по-скоро, отколкото така сега и веднага. И голямото неизвестно е, ако до година влезем в Шенген. Какво? Експерти вече казват, забравете за Шенген. С това, което се случва по границите на западноевропейски държави и положението с мигрантите. И вчера имахме такъв разговор. Мисля, че тук малко се преекспонира темата с Германия специално. За Германия говорихме конкретно. Да. Точно това, което се случва с Германия, според мен е голямата промяна. Защото двигателът на това, дето се случва през нас, Гърция, да, половината Европа, е Германия. Нали, ако погледнете, нали, потоците, те в крайна сметка основно в Германия отиват. И точно Германия беше така фактора, който в крайна сметка финансираше този процес, защото вие като му осигурите на този човек едни социални помощи или работа, той съответно кара роднините си. Роднините идват, правят същото. Нещо друго искам да ви... Да, нещо друго обаче искам да ви припомня тук на бившия вътрешен министър Иван Демерджиев. При трагедията с двамата полицаи в Бургас, автобуса, който ги премаза буквално, тогава той заяви, че по негови впечатления и данни в цялата схема за това каналджийство вероятно има замесени хора на по-ниски нива в гранична полиция, за да се случват тези схеми. Какво мислите вие? Това ще продължи да бъде. По-късно. Това няма, значи, в... Ма как се изчиства това? Какво? Не може, аз наистина на 100% не мога да се примиря, че това е нещо нормално, което ще се случва. Не, на 100% според мен не може да се изчисти. И то съдя по това, че Штатите, в Штатите, където няма значение заплати. То всичко, просто си когато... се случва. Просто колкото по-сериозни са мерките, толкова повече пари струва ти да минеш границата. Толкова повече... Нали, се и преди, да, намаляват и потока, но сумите се увеличават, съответно изкушенията се увеличават. Това е една така много специфична среда, където ти имаш гора, нерегламентирани канали. Разбирам, но продължавам да си мисля, че няма как да се бориш срещу това. Значи един от проблемите, което се случи покрай това безвремие политическо, е приемно да кажем при предишната вълна 16-та, 17-та, 18-та, една трета от ресурсите на вътрешна сигурност бяха срещу гранични полицаи, полицаи от вътрешността, които се занимават с каналджийство. Една трета. Бих казал и две трети. Но... Да. Години, когато имаше години, да, само с това се занимаваха. Сега
Нали? Питайте вътрешна сигурност, не, колко процент е ресурса, който отделят за това. Други проблема, че... Имате предвид като ресурс да проверяват и да се проверяват служителите? Да, разкриват, какво, нали, не, поли, полицай. Не вкарва достатъчно ресурс за такива проверки ли имате според предвид? Според мен ситуацията е много влошена по отношение на това усилие. Еми ето, това е нещо, което, ако наистина е факт това, което казвате, може да се промени и да бъде от полза за минимизиране на такива схеми. Това много трудно може да го направите в политическа ситуация, като сегашната. Пак стигаме до политическата нестабилност. Да, защото вие не знаете утре какво ще дойде. Говориме за хората, които работят срещу свои колеги. Разбрах ви. Благодаря ви, господа. Между другото, това за политическата нестабилност, по начина, по който го обяснихте, господин Базлов, звучи изключително логично, защото наистина не знаеш кой ще дойде и какви са били взаимоотношенията и нещата, които сте споделили за този човек. Да, смятате, по-рано. Той се работи месеци такъв много човек интересно. Вътре в системата. Да. И там... вас възмятат за предател на полицейската солидарност. То не е само за зелените граници, ами за КПП-тата и за капитан Андреево, където интересите са ни още по-дебели и големи. Там вече... Само забележете какво се случва на тези въпросните гранични паркинги. Значи, това, за да го правите, трябва, нали, ни полицаи да ви спрат, нали, накрая. И тук отново се усмихвам и казвам, и това не е от днес или от вчера. Значи, спирам, защото драматично се промени, беше само на капитан Андреево от този паркинг. Сега са на трите, вероятно, и на сръбската граница. Чакаме да видим сега какво ще направи държавата. Между другото, НАП не е установила никакви нарушения. Очакваме да видим дали ще научим нещо пък от ДАНС, понеже и те извършват проверка. Всичко след разпореждане на Главчев. А всъщност ми се струва, че може би трябва да има рутинни такива проверки, периодични. Ама това въпрос не е в проверка. Това проверка, това е заволено. Това не е. Той схема. Разбирате ли, полицаите, нали, вие, ако не получите там това талонче, няма как да мине. Полицаите не ве пускат. Да, а защо не ве пускат? Разказахме го това и го коментирахме. Да. Безобразие. И това би трябвало на равнище локално. Безобразие, така е. Връщам. Знаех си, че ще влезем в тази тема. За съжаление, не ни остана време, но ще ви поканим отново да продължим този разговор и за мигрантския натиск и по отношение на тези буферни паркинги, за които говорихме интензивно през последните дни. Вероятно ще имаме някакво движение от страна на изпълнителната власт. Само искам да кажа на финала на нашия разговор, уважаеми зрители, бяхме отправили покана и все още тя важи, разбира се, и сега я отправям отново към Антон Златанов, шефът на гранична полиция. Гостувал ни е редица пъти в предаването, сега също сме отправили такава покана. Към момента тя е неосъществена, но го очакваме в някакъв момент да дойде отново в нашето студио, защото темата за мигрантския натиск стои все така на дневен ред. Изпращам ви наживо, уважаеми гости, за да посрещна доцент Ангел Кунчев и рязко да сменим темата, както се случва обикновено.